И здравейте, аз съм Криско БГ и това е следващата поредица и днес ще играем FIFA 15. Избираме си език. Брат ми, кажи здрасти. Здрасти. Стига пей. Така. Франция. Русия. Англия. Така. Надявам се този клип да ви хареса. Надявам се. Ще играем в 15. Днес ще се 5:43. Аз избрах този отбор до сега. Не исках да качвам тук клипове, защото не знам какво ще ми стане. Сега ще играем с моят отбор. Моят отбор ще играе. Сега да започваме. Надявам се този клип да ви хареса, който ще направя. И матчът се започне. Извините. И да започва матча. Аз бих избрал Меси, щом ще е Меси, да изберем този отбор. Те са с ето този екип. Нека да започваме. Търсене на врата, Адриано и да започваме. Сега Неймар. Удар на Неймар. А не, тук трябва. Тук трябваше да центрирам. Тук топката е центрирана, но нямаше успех. Сега тук. Ох. И аз какво? Тук. Тук какво става? Ти не знаеш? Омага. Оцели го. Искам да ги съборя, но не мога. Последен удар. Последни действия. И нека матча да започне. Да започне този матч. Намали телевизора, молята. Меси. Реал Меси. Меси. Да го подава за Суарес. Пусни го за Меси. Абе, не действай, бе. Меси. Аз викам, айде гол. Но не. Ракитич. Центриране на Ракитич. Суарес с глава се опита. Пике да се няма нито един гол. Сега Меси. Удар на Меси, гол! Гол на Меси! Стига, бе! Гол на Лео Меси! Гол на домакините, дами и господа! Я да видя. Точно така. 1:0 за Барселона. Ярджава. Меси. Пусна към Суарес. Цесара. Не се забавих ето.
Може да подам към Неймар. Меси. Роко. Фащайте го. Сега. Мъшлер. Нама. Защо не знам на този човек не мога да го изговоря както трябва. Меси. Минава ги с едно призрак. Меси, удар! Стига ли? Защо ще ти топката? Не знам. Меси. Фал! Дали? Който е съгласен, че това е фал, да дигне ръка. Мачелерано, да го подаваме за Лео Меси. Прекъснато подаването пак топка за Меси. Меси пак минава като призрак. Меси! Меси! Гол! Не, какво? Вие се разикате с мене. Как това няма да е гол, бе? Как това няма да е гол? Сега е толкова красив удар. Няма да е гол. Пак много силно не ударих. Защо се окуниш толкова, не знам. Фал, какъв фал? Това за нас. За нас може. Меси. Аз направо я дадох, бе. Стига ли. Тече за нас. И Суарес. Няма да го пусна за Меси. Меси се вкара гола и сега гледай само какво ще стане. Таталя излиза. Неймар! Погледа Меси! Великолепен гол! Великолепен гол на Лео Меси! Не се вкара във втори гол. Само какво стана? Защо не да го повторим? Играе в 15, не играе с нея с капаната програмка. Стига де! Не защо? Зия! Иван Ракитич. Да го подаваме за Меси. Връща към Ракитич. Към Андрес Инеста. Не можа да излезне. Много бързо Инеста. И паса не беше. Трябва Неймар. Сега Неймар. Нямаше как, защото искам много яки голове да вкарвам. Например, как те сами си вкара гола. Неймар. Андрес Инеста. Отне топката Инеста. Но какво да се прави? Меси трябва да играе колкото се може добре тази година. Меси. Не се бях пусна малко по-късничко, бе. Аз мога да правя по-великолепни финтове и топката излиза в теч. Адриано, Рактич. Засяга. Суарес. Как може, бе? Как може да засяга? Това не може да е вярно. Меси. Ракитич. Суарес. Към Меси. Какво подаване към Меси.
Ей, за Неймар беше това подаване. Ти сега? Ай, стига де! Ай, стига де! Стига де! Ай, всяко стара ми вкарате. Спъни ги, бе! Спъни ги, бе! Ти стигаш да пропива. За Сара. За Сара. Тер Стеген. Гледай сега как Тер Стеген ще пробива. Пробива да не, господа. Бе. Мина всички като дух. Ха-ха. Сега никой няма. Толката си върви сама. Тер Стеген. Удар на Тер Стеген! Ехе, как го изкарва. Суарес! Суарес игра сам. Подава към Неймар. Неймар не беше добре открит. Меси има 2 гола. А Суарес и Неймар са още 0. Не съм с каква хубава странична ножица. Една седмица къде няма фал, бе? Няма фал. Меси. А, не, това Суарес, бе. Гледай, Неймар, бягай към там, бе. Жорди Алба. Ай, браво, Алба. Алба. Топката е центрирана, Меси с глава. Ракитич! Веднага удар на Ракитич. Нямаше гол, дами и господа, но великолепна игра на Барселона. С ПСЖ дигнах купата. Суарес. Суарес. Към Меси, няма засада. Меси. Меси, о! Меси. Удар на Меси. Суарес, веднага гол. Гол на Луис Суарес. Само какъв гол на Луис Суарес. Ха. Веднага кара Луис Суарес. Какъв гол. Меси се опита да стреля и Суарес направи великолепен удар. Какъв гол на Луис Суарес. Меси няма топката пак. Браво, бе. О, не. О, какво задно подаване. Неймар. Неймар. Ще мине и тъй като дух без всички. Неймар. Удар на Неймар. Суарес добавка. Удар. Втори удар на Суарес. 2 гола на Суарес. 2 гола на Суарес. 2 гола на Суарес. Суарес, втори удар и на третието. 4-0 в 36-та минута. Неймар остана да вкара 2. Меси. Меси. Удар на Меси! О, гледа! Меси. Удар на Меси, хет-трик. Хет-трик на Лео Меси. Оле, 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 оле. Ей така, много великолепен удар бях направил, вижте. Ей така. Великолепен гол. Много великолепен удар имаше при това 5-0 от първото полувреме. Господа, как се развиват нещата. Ха! Сега не бях стигал до 5-0, че точно първото полувреме. Меси. Суарес.
към Неймар исках много плановете наистина. Ракитич. Айде фани го бе! Защо не може да го фаниш? Адриано. Дълго подаване! Меси! Меси! Изложи се Меси. Меси се изложи. Това дали ще е 5 на 1. Не! Засада! Засада! Омага! Он там го показах. Няма? Трябва всички са там. Сядай. Меси. Хайде бе, Неймар! Напред, ти малко да вкараш. Ай, Неймар, вкарвай. Неймар, удар! Тори, запнал за крака, ако искате. Бах ти чудото на чудесата. Суарес. Меси. Към Неймар. Ай, стига бе! Къде центрирана? Какво става тук, бате? 2 минути добавено време. Първото по време съм сигурен, ще свърши 5 на 1. Или 6 на 0. Меси. Неймар. Не можах твърде далеч беше това подаване. Дръжте ги де! Къде тръгнахме всички? Браво, ако ще погад. Фани го. Фани. 5 на 1. Почнат ли така да разиграят, почват и те да вкарват. И така се по време свърши. Неймар. Хоп. Неймар. О, как мина Неймар, мазно мина Неймар, удар на Неймар! Айде, това вратар само Неймар ще спася. Ей ся! Искам да станеш да смахнеш маратонките. Добре. Къде са маратонките? Къде са? Къде казах вънка, отвънка има чехли. И с чехлите нямаш. И с чехлите влизаш до тук. Няма я. Бого, ти играеш на телефона. Неймар. Бого, ти играеш на телефона, нищо бавиш. Ето го. Неймар се разписва. Неймар. И в снимките. Виж да го старве. Неймар за 6 на Андрес Иньеста. Към Неймар. Жорди Алба. Централен на Жорди Алба. Меси може да играе. Ракитич. Суарес. Какво подаване? Суарес. Меси. Удар на Меси. Гол. 4 гола на Лео Меси. Айде, малко се объркаха.
Серено. Неймар, как минава като демон. Неймар, удар! Айде бе, само кога... стигаре. Айде, дръжте, защото без отборници отзаде. О, не! Не! Браво, Ракитич. Ръчна. Ракитич като ръчна. Хайде, давай, натискай! Хайде, натискай! Спъни, бе! Браво, Тер Стеген. О, не! Адриано, Ракитич. Адриано. Месси. Неймар. Ко? Да. Адриано. Диспа. Фал. Сега ще го прескочиш по даде. Нямаше го. Не знам кой ще прави. Сега ще центрира на трети номер. Но Ракитич ще го изпревари. Пасите много не взеха да натискат. Адриано. Много да му вкарат един-два гола. Суарес. Суарес за хетрик. Суарес. Трениране на Суарес! Инеста! Добавка още една и ето. А не, извините, това шаби, бе. 8-0. 8-0. Удар на Инеста. И тук. Брат, ръка не излезе. 8-0. Андрес Инеста номера. Инеста. Аз Инеста. Неймар. Къде? Ракитич. Неймар. Ай, Неймар пробива, искам да вкараш още един гол. Ай, Неймар, пробива, удар! Айде, бе, диспа искам поне. И Неймар да си габи. Инеста. Неймар. Тъч. Неймар. Няма да центрираш, играе вътре човека. Дай го Неймар, премина. Удар на Неймар, гледа тук добавка! О, какъв великолепен гол. Втори гол на Неймар. Само какъв гол. Гледа тук и тук. Как си габи. 9-0. Луис Суарес. Луис Суарес номера. Ракитич. Место. Неймар. Ще направи ли хетрик?
Неймар пробива. Неймар пак играе сам. Неймар играе сам. Ще подаде към Суарес. Торес направи хитрика. Подава! О, какъв гол! Какъв гол на Луис Суарес. Къде бяга Луис Суарес? Колко е резултатът? 10-0. 10-0. Суарес хет-трик, Меси 4 гола, Неймар 2. На Меси сега те 4 гола. Напред по-напред от Роналдо. Айде, спъните го де! Айде бе! Суарес, Меси. Айде бе, Неймар, айде напреде. Ай, Неймар, хетрик. Ай, Неймар, пробивай. Да няма фол, бе. Сяде. Неймар само се опита да го спъднат. Неймар, той е просто мина. Неймар, удар! Къде няма гол, бе? Къде няма? Сантиметри от гредата мина. Два-3 сантиметра по-навътре и беше гол. Шави. Към Неймар. Къде няма фол, бе? Да, пък за тях даде. Много нещи ли? Неймар хитрик си вкарай. Няма че да гледаш какво ще правят. Неймар. Удар! Хайде, бе! Сега Неймар, бе! Меси! Гол! Какъв гол! Гати! 11-0. Та беше много яко. И гледай какво влее изпраска Меси. Домакинцата безкомпромисни. Може за 12-0 и Неймар да се вкара хетрика. Айде, Суарес. Айде, бе! Ракитич. Суарес не направи асистенцията. Неймар и Суарес не направиха асистенция. Пике. Ракитич. Меси. Веднага преминава в левия фланг. Меси. Подава към Неймар. За себе ли? Да, бе. Трябваше веднага да подам, без да си мисля. Ай, Неймар, вземе го и си вкаря моята хетрика. Къде няма фол, той направо се върчека на земята. И не беше играл с топка. Неймар. Тъч. Смяна има.